Къде те отведе пътя ти на музикант? Зная, че беше в България, свири с няколко групи известни рок-музиканти, след това тръгна към Германия. Музиката за мен е винаги било на практика хоби, но е на практика нещо, което е неделимо от живота ми. Защото когато не се занимавам с музика, малко по малко започвам да страдам, така да се каже. Музиката е начин за мен да изразя чувство, преживяване, вдъхновение, да докосна някой друг, да го споделя. На предния въпрос, къде ме отведе пътя ми, шеговито щях да отговоря, че понякога ме отвежда в парка, като уличен музикант. Понякога свиря в Open Stage или Open Mic, им казват там на запад, в клубове, където сцената е отворена за всеки, който иска да представи нещо, да излезе да пее. Ирландски клубове, всякакви клубове. И разбира се, когато мога да се организирам концерт, което не винаги е много лесно. С удоволствие свиря сам или с група. Последната една година се намери група по един така вълшебен начин. В Германия вече си имам група и отделно с един член от групата, който за протокола ще спомена, че е молдовец, т.е. има нашинска жилка. С него правим отделно акустични неща, само двамата. Как се казва бандата? Това е много смешен въпрос, защото ние още нямаме име. Понеже много пъти съм ги питал, абе хора, ние как се казваме? Те са малко несериозни. Много им се свири, много обичат да свирят, обаче когато става дума за организаторски неща, са доста несериозни и все още нямаме реално име. Първият ни концерт, който беше края на ноември, беше озаглавен Момчил и приятели, както и в България често, когато се го наименувам. Ти успяваш ли да компенсираш с организационни способности и амбиция? Свириш на няколко инструмента? Тя моята е от всичко по-малко, от много по-нищо, но мисля, че това е част от същността ми, която е да пробвам много различни неща. Така се получава, че някакси не успявам да се задълбоча изцяло с едно нещо, но пък всяко нещо допълва другото или не носи по нещо ново и винаги самия живот така организира нещата, че това, което знам и мога, идеално пасва на ситуациите, в които попадам. Чувствал ли си се поставен пред дилемата да избереш китарата или пианото? Ами да, защото пианото е много тежко и не мога да го занеса в парка, например. Затова в един момент почнах да обръщам повече внимание на китарата. Свирил си с Иван Гатев, с който си приятел, свирил си и с Стенли. Има даже един клип качен в YouTube, на който Стенли ти акомпанира на тръмбука, пък ти се изявяваш с китара и с вокали. Ами да, това беше страхотно. С Гатев дори ще свирим до вечера в клуб Да-Да в София. Много хубав клуб, много стилно направен и постоянно има някакви събития там. С удоволствие, като се върна в България, вече втори-трети път, ако не и четвърти, правим концерт там. С Гатев имаме дълго познанство и приятелство. Още преди да сформираме група, пеехме по градинките, пейките и купоните. И всъщност той беше човека, който хвана мен и брат ми за ушите, така да се каже. И ми каза да вземем да направим нещо по-организирано и официално. И тогава се роди Milestones преди 10 години, между другото. Свирили сте в Шумен с тази банда. Ми е интересно, че има и контрапункт обаче в музикалните ти изяви. Акомпанираш ми на един хор в Германия, ако не се лъжи, и то църковен. Хорът в Германия, той е младежки хор, не е църковен, но връзката с църквата е, че тя е на евангелска църква, предоставя място за репетиции на хора. Една зала, безплатно. Имаме оговорка с църквата. От време на време участваме с песни в църковни събития, като кръщени. Те имат там различни, малко по-различни ритуали от нашите. Но от време на време пеем, но музиката, която правим, не е църковна. Тя е поп или сол, или авторска музика на нашия диригент, който е също доста млад. Това е си 5-6 годишен, страхотен, кадърен музикант за тази възраст. Какви са амбициите ти за няколкото следващи месеца и години в музиката? Преди време, когато отидох в Германия, бях сам и започнах да изграждам връзки с музиканти и всъщност допреди това доста от активността беше поета от другите членове на групата, Milestones, от Иван Гатев. И когато се оказах сам в Германия, всъщност оцених това какво е да имаш опит, какво е да трябва сам да движиш нещата. По едно време си давах сметка, че наистина трябва да си бия един шут отзад, така да се каже, и да се захвана с това да си организирам времето, усилията и да започна да се развивам, защото то зависи от мен. Миналата година, точно покрай Коледа и Нова година, бях сам със себе си, не знам къде, и просто си казах време да се намериш група, защото не става сам, не е същото. И точно след една седмица се намерихме, се взехме с сегашната ми група, от което съм много щастлив. Опитвам се максимално във
свободното си време, дори понякога на работа, аз там съм в тая сам, пускам песните, които се опитвам да науча в момента и си ги пея, даже колегите ми от другата стая се смеят, защото ме чуват, че си пея. Тоест паралелно, докато работя, дори се опитвам да напредвам с музиката. Което има и своите лоши страни, защото трудно ще убедиш работодателя си, че работата ти е тежка и трябва да ти плаща повече, ако те чува да пееш честно работа. Хубавото е, че шефа ми е чак в Испания. Малко е трудно да ме хване, че правя това. Но пък шефа ми, аз съм споделял с него, дори е виждал клипчетата ми от YouTube и той си призна, че ме завижда, защото и той иска да се занимава с музика, но малко е изтървал момента. И той също ме подкрепя най-вече морално в заниманията ми с музиката. Не казахме обаче пък къде си се научил да пееш? Като малък не можех да пея, вярно. Бях роден музикален инвалид. Брат ми пееше много точно още от малък, а пък аз можех да чуя верните тонове, но не можех да пея. И с времето, слушайки любимите си изпълнители, имитирайки ги дори, започвах да си записвам клипчета, да ги гледам, да се срамувам от себе си, да ги записвам отново и отново. Също така се научих да пея. И понеже не съм ходил на уроци, всъщност открих нещо много важно, защото съм говорил с хора, които много наблягат на техниката и тя наистина е нещо много важно, без което не може, но понеже започнах от другия край, забелязах, че качеството на пеене много зависи от начина, по който се чувствам. Това беше страхотен ключ в развитието ми. Забелязах, че когато съм свързан с чувството на песента, с собствените си чувства в момента, когато съм отпуснат, вдъхновен, абсолютно естествено започвам да пея вярно, с присъствие, с енергия. И е много интересно обратната връзка, която получавам от наблюдението, докато пея, ако съм в парка или ако съм в клуба. Много често в началото може да имам някакво притеснение, да не съм съвсем настроен или да имам някакви съмнения по отношение на себе си. Липса на самочувствие също много дълго време имах. И в един момент, когато се припомня, просто да се отпусна и да правя това, защото го обичам и защото искам да го споделя с хората, в същия момент забелязвам как нещо се променя и това чувство, което се появява, другите веднага го забелязват и откликват. Просто публиката се настроя към мен и започва един обмен. Мисля, че едно от най-важните неща е, когато организирам някакво събитие, да се припомня, че то е, за да се създаде пространство за повече хора да се включат в нещо, което ще ги направи по-радостни и щастливи да споделят нещо. Защото всяко, когато организирам един концерт днес вечерта, се оказа, че се включат още 5 човека, които иначе може би всеки щеше да се стои по къщите на топло и съответно ще направим нещо, което ще ни донесе много радост и вдъхновение на всички, както на нас като музиканти, така и на хората, които ще дойдат да ни слушат. И това също много ме радва и ме вдъхновява.